е на рок-вълна. Този месец Троян събира млади хора от района и от страната, за да сме заедно в любовта си към музиката, в любовта към планината, в любовта към Троян. Много ви благодарим, че сте част от едно начало, началото на Джулая в Балкана. Аз вярвам, че всяка година тук заедно ще бъдем все повече и повече хора, за да посрещаме изгрева на слънцето, за да се чувстваме свободни, за да осъзнаваме, че обичта е по-важна част от, в живота ни от всичко останало. И се надяваме тази вечер да имате един страхотен купон. Благодаря ви, че сте тук. Специално бих искала да благодаря на колегите от община Троян, които създадоха тази идея и я изграждаха с много любов за всички вас. С огромно удоволствие откривам първото събитие Джулая в Троян, в сърцето на Балкана. Весел празник на всички! Няма да питам дали има фена на фенове на рока и метала. Който иска да заповяда напред да слуша, първата група тази вечер се казва Wet Rock, основана е преди около 2 месеца, може и да няма 2 месеца. Много аплодисменти за тях, защото се много жестоко свирят момчета и